Здравейте! Днес ще ви представим Mazda CX-5 2024 година Skyactiv G 2.5 Turbo. Предния клип може да видите същата кола миналата година, 23-та, без турбо. Турбото е върховата версия на този автомобил. Може да видите визията, като агресира учителка по икономика. Нали? Може да видите джантите, 19-ки, големи джанти за големи момчета. Колата има културна спортна визия. Не е бегачка, но не е мудна. Ето тук отпред може да видите, колата идва с щета от Америка, паднал клон, счупено стъкло, изкривен капак. Капака е сменен, стъклото също е сменено и тук застрахователя е снимал и е оградил с зелено, къде има следи от малки счупени стъкълца. Това е самата истина. Идват коли с недостатъци. Нарочно не е махнат този маркер, за да го видите и да знаете какво си купувате. Това е нашата цел, да си купите хубава кола, здрава и надежна. Да видим отвътре. Време е аз да кажа две приказки за колата. Според мен е идеална за хора с семейство, хора, които чакат деца и други. Има обезопасителни доста системи, тук например като Lane Split система. Тук има система да се придържа към лентите, тук има темпомат. Волана също така е доста практичен и удобен, защото има подгряване. Сега, мога да ви покажа защо вътрешния вид е толкова прост. Ето заради тази джунджурията. Този дисплей 14 инчов поема повечето функции на бутоните в миналите модели коли. И също така мога да се свържа с Apple CarPlay и Android Auto. Отгоре, колега, мога да видиш, разполагаме с един шибедах, който според мен доста допринася с дизайна, прави колата по-пълна. И нека да се пренесем отзад. Се намираме и отзад на този автомобил. Както може да видите, тук има Isofix система, която може да поставиш толче на дете. Тук има подгряване на седалките. Цак, цак. Също така искам да видите пространство за 1,80 м човек. Имам около 15-20 см място за колена и горе-долу толкова и за главата. Аре сега да видим и багажника, което е от доста голямо значение, когато купувате един семейен автомобил. Преспокойно, както видите, може да се събере количка, багаж за почивки. Не трябва да има притеснения, защото багажника е огромен и доста масивен. Тук може да видите, има резервна гума, всичко е изрядно. Също така, ако нещо не достига място, тук има един бутон штрак, тук има един бутон штрак и падат седалките. Може да си сложите още допълнителен багаж. И мисля, че е време вече да отидем към също една доста съществена част, двигателя на автомобила. Прехвърлям към Алекс. Ето го, Skyactiv G 2.5 с турбо. Предният автомобил нямаше турбо, този има турбо. Това е топа на топа, най-върховата модификация от към двигатели. 250 коня, 320 нютона. Вързан е с 6-степенна автоматична кутия, която превключва много меко, много е здрава. Мисля, че е най-добрата кутия за модела. За разход е 10 на 100 градско, нали, зависи как караш, разбира се. Това все пак е кола за културни хора, които държат културно на пътя, не давачи на газ. И тук, ако може да се забележи, щетите, така пристига колата от Америка, това е маркер от застрахователя в Америка, просто за да знаете какво разполагате. Искам да последвате Lobby Motors в YouTube, в Instagram, в TikTok, в Facebook и да посетите сайта ни. Ако искате, поръчваме и коли от Канада и САЩ. По поръчка, когато си решите, поръчваме ви, взимате си я, обмитяваме, правиме, регистрираме, всичко поемаме. Така че пишете ни и